изненадваща. Никой не е знаел. Подозират, че камерите са изнесени от страната. Охранителна камера, която гледа към местопрестъплението, но не е хванала нищо. Това в момента на обира ли е? Да. Върни. Задръж. Как така оправят единствената лампа, която пречи на камерата? Този тип е дошъл 10 минути преди обира. Нима е съвпадение? Как мислиш? Не, в Нью Йорк има 330 000 улични лампи. Откъде знаеш? Излизах с електротехник, дълга история. Друг път ще разказваш. Не вярвам в съвпадение, а ти? Не в този случай. Как става така? Кажи ми каква е вероятността от 330 000 лампи да оправяш единствената, която ни пречи? Ти си комарджията. Кой ми каза? Компютърът ти, телефонът, съобщенията, имейлите, кредитните карти, банковото досие. Знам всичко, което си правил след дипломирането си. Аз съм обикновен електротехник. Нима? Бил обикновен електротехник. Добре. Това са децата ми. Хайде, докосни ги. Докосни ги, де. Какво е чувството? Хубаво ли е? По-добре свиквай. Защо? Защото за напред ще общуваш с тях само по този начин. Убийците на полицаи отиват в затвора с максимална сигурност, където физическият контакт е забранен.